Ами, време за пречистване и днес ще ви кажа един ритуал, с който можете да пречистите вашия дом, с който можете осъзнато да пречистите пространството, в което живеете. Ще ви дам стъпка по стъпка какво да направите. Това не е бърз ритуал. Не бързайте, когато го правите. Това е среща с дома, който живеете, с пространството, което живеете. Нашия дом попива всичко. Думите, мислите, емоциите, напрежението, но и любовта. И затова е много важно от време на време да помогнем на нашия дом да се освободи. Какво ще ви трябва преди да започнете? Отворете прозорците, за да има откъде да излиза старото. Запалете свещ, добре е свеща да бъде бяла, няма значение дали е голяма, малка. Запалете тамян или бял градински чай, може да използвате и пало санто. Изключете телевизора, изключете телефона и създайте пространство на тишина. Когато започвате, застанете в центъра на вашия дом, направете няколко дълбоки вдишвания с затворени очи, помолете се и когато сте готови, можете да кажете: сега съзнателно пречиствам този дом и пречиствам това пространство. Започвате от входната врата. Това е мястото, през което влиза всичко и влиза всеки. Хора, емоции, енергия. Окъдете добре входната врата с тамян и кажете: освобождавам този дом от всичко тежко, старо и ненужно. Пускам всяка енергия, емоция, която не принадлежи тук, да си тръгне с благодарност. След това преминавате през всяка една стая по-отделно и прекаждате стаята по-отделно. Движете се бавно, движете се по часовниковата стрелка, не бързайте, движете се бавно. Във всяка стая минете през ъглите, защото там най-често се задържа тежката енергия. И докато окаждате с тамяна, казвате: пускам напрежението, пускам тъгата, пускам болката и пускам всичко, което вече не служи на този дом и на хората, които живеят в този дом. Ако в някоя стая усетите стягане, тежест, дискомфорт, останете в тази стая малко по-дълго. Без да анализирате защо, кога, от какво, просто постойте там и наричайте. Сега ще ви дам точно какви думи да използвате, но е добре да използвате и звук. Ако имате звънче, може да използвате звънче, може да използвате тибетска купа, може да използвате и пляскане с ръце, защото звукът разбива застоялата енергия. И докато използвате звук, който вие решите, отново казвате: тук и сега освобождавам всичко остаряло, този дом се изпълва със светлина. И сега ще ви дам точни думи, които да използвате, ще ги напиша и в коментара, за да можете да ги четете, ако искате. Може да ги казвате във всяка стая, може да ги казвате докато минавате през всяка стая. Казвате: пускам всяка тежка дума, всяка неизказана болка, всяка сълза, която е останала тук. Благодаря, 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 освобождавам ви с уважение. И днес в този дом каня да се настани спокойствието. И днес в този дом каня да се настани мирът. Каня щастието да живее в този дом, каня смеха да живее в този дом, каня лекотата, каня любовта, която лекува, каня и Бог. В кухнята кажете: нека тук има изобилие, грижа и топлина. В спалнята кажете: нека тук има покой, мекота, възстановяване. А в банята кажете: нека тук всичко старо се отмие. И след като минете през всички стаи, през всяка една стая, отново се върнете до входната врата и може да кажете: този дом е свободен, защитен и каня Божията светлина да изпълни всяко кътче, всяко пространство. И нека този дом бъде място на мир, яснота, вдъхновение и светлина. И тук правя място за новото начало. Отворете вратата и поканете новото начало да влезе във вашия дом. След това изпийте чаша вода, изгасете свеща без да духате, седнете. Домът ви ще откликне, понякога откликва веднага, понякога откликва малко по-късно, но когато се грижим за пространството, в което живеем, всъщност ние се грижим и за себе си, и за всички, които живеят в този дом.
Много ще се радвам, след като направите този дом, да споделите в коментар какво сте усетили, какво се е случило. В коментар ще ви оставя точните думи, които да използвате, за да ви е по-лесно. Може да ги четете, докато минавате през стаите. Така че пишете. Очаквам!